да имаме и представител в етническия демографски съвет. Това е едната от стъпките. Ние сме разговаряли пред етническия демографски съвет, те са запознати много добре с нашата история, запознати са много добре с нашия произход и знаят кои сме, но ние първо трябва да си докажем, господин Димов. Да си докажем с какво? Именно с нашето членство, че съществуваме на тая държава. Има хора, които не се пишат и срамуват се от името си. Но нищо ни пречи, когато спустим една такава декларация, която ще бъде една подписка, която ще спустим, да се подпишат, да се виждат, че ние съществуваме. Оттам нататък всички институции, които може да променят именно като Народно събрание, като Министерски съвет и премиера ще занимаваме лично с това, министър-председателя, също така етническия демографски съвет по малцинствата, който е в България. Там участват всички заместник министри на всички институции. В момента мисля, че беше Атанас Зафиров, министър, който отговаря за този демографски съвет. До него ще отнесем копие до Народното събрание, копие до министъра на етнически-демографски въпроси, до всички, и там ще бъдат запознати всички заместник министри. Но в нашата стратегия също сме включили да имаме наш представител на властите, на родарите, подчертавам, в Министерския съвет по етнически и демографски въпроси, който евентуално до омбудсмана на България. Така че всички институции ще задействаме стъпка по стъпка, но трябва да се преборим първо. Трябва да се видим. Затова сме създали тая конфедерация. Добре. Аз виждам максимално поясни работи. Исках още един такъв въпрос да задам. Тук вече става въпрос за една конференция на мащабен. В мащаб готови ли сте да направите? Примерно в